Знаеш, AI вече не е футуристична концепция, а наистина е инструмент, който ни помага да работим по-ефективно всеки ден. Да, точно така. Ти казваш за AI, който оптимизира процесите в ежедневната ни работа, нали? Точно така. Точно, моля те, помисли за имейлите. Нали? Всеки ден прекарваме толкова време в преглед и отговаряне и AI може да ни спести това време. It's like. Наистина полезно. Точно така. Виждаш ли, инструменти като ChatGPT или вградените функции в Gmail и Outlook могат да генерират автоматични отговори. Точно така. Ако получаваш редовни запитвания, например за продуктови оферти, можеш да използваш тези автоматизирани отговори, а ти само да коригираш детайлите. Точно така и е като да имаш своя помощник, който знае точно какви отговори да даде и това гарантира последователност в комуникацията. Но знаеш ли, има и друга сфера, където AI е наистина забележимо полезен. Създаването на презентации. Да, точно така. Представи си, че трябва да подготвиш презентация за нов продукт и имаш само няколко минути за това. Точно. It's like, да кажеш, айде сега, не ми е време, и използваш инструменти като Microsoft Copilot или Tome AI, които автоматично генерират основната структура на слайдове с важните точки, графики и изображения. И това наистина спестява време. Ама знаеш ли, аз се чудех. Не би ли това намалило качеството на презентацията? Разбира се. Защото човешкото усет и креативността са важни. Разбира се, тук AI не замества човешкото мислене, а служи като първоначален чернова, която ти дава базис, а ти после добавяш личен нюанс. Точно така прилича малко на това, когато имаш чернова на есе, която после редактираш и усъвършенстваш. Със сигурност, точно това е така. голям плюс на технологиите. А сега нека преминем към третата It's like ключова област. Създаването на съдържание за социалните мрежи, където маркетинг специалистите трябва да публикуват редовно, за да задържат вниманието на аудиторията. Точно. Представи си, че трябва всяко месец да обобщаваш резултатите на компанията в LinkedIn и AI може да анализира данните и да ти предложи пост с ключовите акценти изключително ефективно. Точно така. И не само текстове, AI инструменти като ChatGPT, Jasper или Canva Magic Write могат да създават и визуално съдържание, неговите кратки видеа, и изображения, които да направят постовете по-атрактивни. Определено. Това е супер, защото всеки маркетингов специалист знае, че визуалното съдържание е като It's like, като сол в супата. Точно така. И това засилва ангажираността на публиката. Но виж, има и нещо, което трябва да се подчертае. AI не трябва да замества нашата креативност. It's like да говориш на робот, който просто повторя всичко, а като помощник, който ни спестява време за по-креативната работа. Вярно. И така ние можем да се съсредоточим върху стратегическите задачи. Точно така, а за мен завинаги остава въпроса колко далеч можем да стигнем, ако сме прекалено зависими от тези инструменти, но това важното е да ги използваме разумно. Точно така. Използвай ги като средство за ускоряване на процесите, а не като пълна замяна на човешкия усет, точно така. Защото креативността остава неподражаем актив. Така че, ако обобщим, имаме 3 основни области. Оптимизиране на имейли, автоматизирано създаване на презентации и генериране на съдържание за социалните мрежи. Което в крайна сметка ни освобождава време и ни дава възможност да се концентрираме върху по-важните задачи, като личен творчески подход. Абсолютно всеки от тези аспекти подчертава колко силно AI влияе върху ежедневната ни продуктивност. It's like да имаш супер мощен инструмент, който просто ти помага да бъдеш по-добър в работата си. Но, знаеш ли, има и малко опасения, че ако прекалиш с автоматизацията, можем да загубим човешкия почерк, защото винаги трябва да комбинираме технологията с личната креативност. Разбира се, и това е този баланс между технология и човешки усет, който трябва да запазим. It's like балансиране на две страни на везната, за да сме продуктивни, но и оригинални. Представи си,
Ако всяко от съобщенията, презентациите и постовете се генерира автоматично, нямаше нищо оставащо за човешката творческа експресия, защото точно тогава така. ще изглеждат твърде стандартно или бездушно. Точно така. Така че AI ни трябва като подкрепа, а не като заместител. It's like да имаш моторна кола, но пак да се наслаждаваш на пътешествието, защото живота е повече от механиката зад него. И още нещо. Тези инструменти могат да се адаптират според нуждите на потребителите. Като например при персонализираното изготвяне на отговори на имейли, точно така. Потребителят има контрол върху детайлите. Абсолютно. И това прави AI толкова ценен. Той не е статичен, а се развива заедно с нас и нашите нужди. It's like да имаш швейцарски нож, който се адаптира към всяка ситуация. Точно и това така. Е невероятно интересно. Но знаеш ли, има моменти, когато системите може да не разберат особено It's like, когато ти кажеш на някого нещо, а те не схванат, именно тук отговорността остава на нас да проверяваме и коригираме съдържанието. Точно така. AI улеснява, но ние сме тези, които трябва да осигурим It's like финалната щриха, точно така. Тъй като човешката преценка никога не бива да се пренебрегва. Разбира се, защото докато AI е много полезен, той не може да улови всички нюанси на креативността и това точно така. Абсолютно. заслужава известна критика и внимание. Да, примери като автоматизирането на имейли или създаването на презентации показват колко спестява време, но ние трябва винаги да имаме интелигентния нюанс, който само хората могат да добавят и това е ключовото послание. Точно така, ясно. Така че накрая можем ли да кажем, че AI е инструмент, който ни помага, но никога не трябва да замени нашия творчески принос? Точно така. Както всякаква технология, най-добрият партньор е този, който допълва човека, а не го замества. Точно така въпросът остава: използвайте го разумно, комбинирайте го с личната си креативност и ще видите, че това It's like истински революционизира начина, по който работим, правейки ни по-продуктивни и насърчавайки новаторството във всичко, което правим. Абсолютно. И това е всичко. AI не е просто футуристична мечта, а реален инструмент, който сме вече в състояние да използваме, за да подобрим ежедневието си. И точно това ни така, дава възможност ясно. да се съсредоточим върху това, което наистина има значение. Надявам се, че всички успяхме да хвана основните моменти: оптимизацията на имейлите, автоматизацията при презентациите и създаването на съдържание за социалните медии. Вярно? И да вовлечем нашите слушатели в един жив и вдъхновяващ разговор. Точно така. Използвайте и експериментирайте, но никога не забравяйте, че в основата стои човешката креативност, защото тя точно е това, така, което прави всеки резултат уникален. Добре, благодаря ти за този вдъхновяващ и оживен разговор. Беше като истински диалог за това как AI оправя ежедневието ни. До точно следващият така. път, когато отново ще разглеждаме нови интересни аспекти на технологиите.